Специализирана трудова борса се провежда днес в Добрич. Около 25 работодатели от сферата на туризма предлагат пряко договаряне с работници в фоайето на Младежкия център. Борсата се организира за поредна година от Агенцията по заетост и беше открита от директора на бюрото по труда в Добрич. Форматът на специализираната борса е съобразен с местните и регионални специфики на пазара на труда, които са с ясно изразена сезонна динамика в областта на туризма и пазара на труда. Днешното планирано събитие ще даде възможност на работодателите да представят своите оферти, да изпълнят своите екипи с работници и служители, които отговарят на желаната от тях квалификация. Експерти от бюрото по труда ще популяризират възможностите за заетост, професионално развитие и обучение. Ще окажат съдействие за осъществяването на личен контакт между търсещите работа лица и работодателите. Областният управител приветства инициативата. Вярвам, че в навечерието на туристическия сезон, който обещава да е добър за страната ни и бизнеса, ще има сериозни заявки от страна на работодателите, а безработните лица, търсещи заетост, ще имат шанса и ще се възползват от предоставената възможност да участват в директния подбор на място. Още веднъж пожелавам успех и дано всеки намери желаната работа и всеки един работодател намери подходящия за тях работник. Хроничен недостиг на персонал в сектора има от 15 години, припомни председателят на регионалната секция на Българската хотелиерска и ресторантьорска организация. Бюрото по труда и агенцията по заетостта зимно време обучават, зимно време преквалифицират, обучават и преквалифицират, за да можем по един или друг начин ние лятото да ги вземем хората при нас на работа. И още нещо, дейте забравя, че ние всяка година лятото, даже единствената община, между другото в цяла България, която оставаме с под 2% безработни. Включително ние убираме всичко абсолютно. Няма значение. Тук всички, които са, може би всички ще се намерят своята работа. Със свои щандове в борсата участват още областния информационен център и военното окръжие в Добрич.